Двама приятели и мечката. Двама приятели решили да опознаят света. Преди да тръгнат си обещали, че ако срещнат опасност, ще се справят заедно с нея. Веднъж двамата попаднали в гъста гора. Внезапно от храстите изскочила огромна мечка. Единият младеж бързо се изкатерил на близкото дърво. Другия разбрал, че няма време за бягство, затова легнал на земята и се престорил на умрял. Мечката се навела до ухото на мнимия мъртвец и го подушила. Младежа затаил дъх и се опитал да не мърда. Звяра само изсумтял и продължи по пътя си. Знайно е, че мечките не закачат хора, които се преструват на умрели. После, когато звярът си отишъл, младежа от дървото слязал при приятеля си и го попитал: „Защо мечката се наведе над ухото ти? Каза ли ти нещо?“ Получил следния отговор: „Каза ми да не се сприятелявам с човек, който изоставя другаря си в беда.“ Поуката, деца, е: нямай вяра на приятел, който не е готов да ти помогне в нужда.